Над 200 души са под карантина в момента в Димитровград. Списъкът обаче скоро ще нарасне, тъй като от вчера кметът Иво Димов е разпоредил под карантина да бъдат всички, които се връщат от чужбина, независимо от коя държава се прибират. Моето предложение е там, където има хора под карантина, еднофамилни, многофамилни жилищни сгради, на входовете да бъде поставен подобен стикър, който да уведомява всички, че в сградата има поставени хора под карантина, като основната ни идея и гражданското общество да бъде достатъчно активно, за да може да заедно да контролираме целият този процес. Мярката е съгласувана с РЗИ, а контролът ще се осъществява от съвместни екипи на общината и полицията. Имаме случаи на хора, които преди няколко дни са се прибрали от Гърция и на втория-третия ден са вече болни. Дали са заразени или не, това вече никой не може да каже. Но е добре те да спазват препоръките, да се асоциализират и да стоят известно време по домовете си, а ако има вече симптоми на коронавируса, те трябва да уведомят компетентните власти, за да бъдат взети проби. Същото важи и за хора, които са се прибрали от планинските ни курорти. Знаете ситуацията в Банско, Пампорово, Боровец, има доста хора, които работят там или са били на почивка. В града не се допуска посещението и събирането на повече от двама души на открити и закрити обществени места. Опитваме се наистина да създадем необходимата организация и да предвидим всички мерки, които можем, съобразяйки се, разбира се, с препоръките и указанията на Националния кризисен щаб и заповедта на министъра на здравеопазването. Продължава дезинфекцията на всички обществени места, а домоуправителите на частните жилищни сгради трябва да организират стерилността на входовете.